Честито да е празника ви още веднъж. Благодаря и на организаторите за тази покана. Живи и здрави! Искам да изкажа моята огромна благодарност към това момиче за чудесните изпълнения. От сърце и благодаря, това е чудесен човек. За първи път се виждаме, но просто съм много очарован от нея. Благодаря и още един път. Винаги е добре дошла в Новоселяне. Тя си остава един наш приятел. Всеки, който е пял тук, винаги е останал приятел на Новоселяне. Аз искам да й подаря е това хубаво цветенце. Както тя е хубава, така и това хубаво цветенце. Цъфти, да си го гледа и да си спомня за Новоселяне. Дарявам и едно платетче, 445 години село Новоселяне, да й навява спомен, хубав спомен от нашето родно село. Заповядайте.